Тошко Топор Снипшер. И сега ще ви разкажем една история, която между другото има доста истинска нотка в нея, която обединява думите фурна, Коко Шанел, любов и поглъща. Това, което ги обединява е 18-ти конгрес по проктология Варна 2003 година. Така. Варна 2003 година, октомври месец, лятото е приключило, няма нали, вече морета и са го ударили хората на конгреси. В хотел Черно море, он е големия там на площада, са се събрали на 18-ти национален конгрес по колопроктология, малко медицински термини, това е хирургия за нали, отзад. И разбира се, перфектна организация. Доктори от цялата страна са се събрали да обменят опит и да поглъщат знания и безплатна храна, като на всеки конгрес. И защото са във Варна, нали, какво едат във Варна най-много, скумрия на вкурна. С домати. Така, и започват, нали, един след друг, капацитетите в коремната хирургия, излагат реферати и показват плодовете на своята научна дейност. И накрая идва ред на една млада кандидатка за доцент, доктор Александрова от МУ Плевен, която е приготвила реферат на тема хирургия на ануса. Травматични увреждания на сфинктера и методи на тяхното лечение. Така, дамата се издокарала, все пак и на конгрес ще говори пред 300 човека, елегантен костюм, пола, сако и разбира се вечния аромат на мадам Коко Шанел, номер 5 в филма. И тълпата медици слуша с интерес изложената тема, стигат до финала и стигат до въпроси от публиката. Минават няколко души и накрая идва ред на герой, който го разказва, това е дядо ми, който е хирург. И нали, накрая става, той пита доктор Александрова. Доктор Александрова, имам въпрос, какво е общото между предна комплексна трансфинктерална анална фисура и остра руптура на миокарда? Сега на немедицински език това ще рече нали, сцепен, сещате се кое, и разцепен сърдечен мускул. И сега настъпва гробна тишина в залата. Никой мълчание, мълчанието нагнатата по-рано в въпроса. И докторката шак с пешка и накрая вика ми съжалявам, не мога да отговоря на този въпрос, не знам какъв е отговор. И разбира се, отговорът какъв е? Ами двете могат да бъдат скъсани от любов. Благодаря.